Два врачански отбора ще участват в квалификационен турнир от Държавното първенство по водна топка Западна група. Надпреварата ще се проведе от 31 март до 2 април на басейн Диана в София. В турнира участват 8 тима. Те са разделени в две предварителни групи. В това група са Славия, Локомотив, Ботев, Враца и ЦСКА. В Б група са Левски, Ботев 2000, нашия клуб, Арда Кърджали и ЦДНА. Първите три отбора от всеки поток ще играят за разпределение на местата от първо до шесто. Нашите цели на клуба ни, на Ботев 2000, е ако успеем да се класираме в първа шестица, което ще рече, че трябва да се класираме в тройката в тези две групи. Това е целта да се класираме. Ако успеем в първа шестица да намерим място, това ще е супер постижение. Според предварителната програма на турнира, първият матч ще противопостави един срещу друг съставите на Локомотив Никола Нанов София и КПС Ботев. Двубоят е в петък, 31 март от 18 часа. Другият врачански тим Ботев 2000 ще премери сили с отбора на Арда 2008 Кърджали.